Твоят ден продължава, уважаеми зрители. Михаил Миков е тук при мен. Здравейте, господин Миков. Здравейте и добро утро на вашите зрители. Ще ползваме вашия политически опит и като бивш лидер на БСП, и като бивш председател на Народното събрание. Изобщо, затова не тръгвам да ви представям директно по име, за да влизаме отделно във вашите роли през годините в политиката на България. Първо ми се иска един коментар за това, което видяхме вчера. Заседанието на парламента първото продължи 2 дни. Било е по-лошо. Продължавало е 7 дни в 48-я парламент. Ненормалността не бива да бъде практика. Да. Заради избора на председател на парламента. В крайна сметка с гласовете на Има такъв народ, които казаха, ние за да излезем от тази ситуация, ще подкрепим всяка една номинация. Тези гласове бяха ключови за Рая Назарян да бъде избрана. Номинация на ГЕРБ СДС. Вашия коментар какъв е? Очаквано? Най-нормално е политическата сила с най-голямо представителство да излъчи председател на парламент. Това е коментара ми. Другото е използване на избора на председател за едни безконечни пазаруци по отношение на, айде ще се израза, порциите на властта. Разпределение на министерски кресла, на различни позиции, на различни бюджетни така бонуси. И за това продължава дълго. За това ли ставаше дума през последните 2 дни парламентарен живот? Пазарлъци? Аз мисля, че председател на парламента и избор на правителство са функция от мнозинство. Едно мнозинство може да бъде явно, може да бъде срамежливо. ГЕРБ е първа политическа сила, но заедно с ДПС нямат възможност да направят мнозинство от 120. ГЕРБ не иска. Борисов и не иска от 121, ами и да иска пак не стига. И той добре си прави сметката, че това ще му нанесе само негативи, защото тази политическа партия се появи през 2009 година като отрицание на ДПС. Тази политическа партия проведе кампания 13-14 година като отрицание на ДПС. И все пак това се отразява върху хората, които гласуват за ГЕРБ. Виждаме го и на последните избори. Спад в подкрепата. Така че това е причината тези иначе обективно съществуващи отношения да не намират публична форма в явна коалиция, да се търси някакъв смокинов лист. Към днешна дата има ли мнозинство за вас в 50-я български парламент? Аз разглеждам нещата в класическия вариант, ляво-дясно. Десницата и различни нейни представители, като се тръгне ГЕРБ, ДПС, продължаваме промяната, Има такъв народ, величие мисля също, са представители на десницата. И става битка единствено и само за позициите във властта. Няма да има промяна в политиката. Нищо различно от предишното управление няма да има като промяна в политиката. В сферите, които интересуват българските граждани. Като тръгнем от доходите и стигнем до образование, стигнем до здравеопазване, един огромен проблем или два. Неравенствата в България и демографската картина на страната и перспективата. Това няма да се промени, защото политиката ще се прави от същите партии. Правителство или избори? Кое е по-вероятното за вас? Правителство. Интересно. Защо така мислите? Правителство, защото смятам, че целият той шум, който се развива около формирането на правителство, мисля на базата на това, което казах преди малко. Интересите са еднакви. Външно-политическите и вътрешно-политическите приоритети са същите. Те даже се реализират и от служебния кабинет сега. Ето тези дни гледам едни, мисля, 210 милиона европейски пари за създаване на индустриални зони, как се разпределят. 7 частни или 8 частни и 3 държавни. Разпределят се така, че едрите корпорации пак да инкасират големите печалби от европейските пари. Това също гражданите го виждат. Как обаче може да се сформира това правителство? Слави Трифонов излезе и каза, Има такъв народ. Няма да подкрепи мандат на ГЕРБ СДС. Мандат? Да. Но с техния мандат... Искат трети мандат, който не е сигурно обаче, че президентът ще им даде на тях.
защото третия мандат президента решава на кого да го връчи, настояват да се направи експертно широко правителство. Те всичките са да, за експертно правителство. Много модерно стана напоследък пак да говорим за истината експертно, е, че техническо, България... за споделена отговорност правителство да. И така нататък. Истината е, че България ще има дясно правителство и това е големия парадокс. В най-бедната страна от Европейския съюз, в страната, в която неравенствата са най-големи, отново ще имаме дясно правителство, независимо какъв етикет от пред кои формации? Можем ли да ги при назовем всички вече случаи, или не? При всички случаи ГЕРБ и ДПС, ако са прекалено големи апетитите на има такъв народ, могат да се намерят подкрепещи, желаещи от други формации. Кои, да например? Речем величие, да речем. Или хора, които имат независими, вече има един Калоян Методиев. Изключен от БСП като имайте групата, предвид, че подкрепата за правителство може не непременно да се изрази с гласуване. Тя може да бъде и с отсъствие от пленарната зала. Правителството се избира с половината плюс един от присъстващите. Така че отсъствието на 3-4 спокойно, айде на 5 души от пленарна зала, спокойно може да даде шанс да бъде избрано правителство във вариант ГЕРБ ДПС само. Макар че те не го искат. Особено Борисов не го иска. Не го иска, за да не се притеснява така от прегръдката с Певски. Добре, и от тук нататък всъщност по-скоро казвате правителство, отколкото избори. Да. А правителството с чий мандат? До третия ще стигнем ли? Това с чий мандат не е важно. По-важно е каква политика ще прокарва. Тези, които днес имат мнозинството, за да направят правителство, независимо с кой мандат, ще продължат същата политика. Добре, да погледам и към БСП, към финала сме на нашия разговор. Големи трусове там настанаха. Междувременно гледам картина в момента на живо. Разпуснали са вече, приключиха, наработиха се народните представители. Еми, картината е като в предното събрание, малко така. Приключиха, да. Та, в БСП големи трусове. След изборите Корнелия Нинова излезе и каза, че поема политическата отговорност, депозира своята оставка. Не даде обаче отговор на въпроса дали ще се кандидатира отново за лидер. Продължиха тези трусове с разправи кой да е председател на парламентарната група или поне такава информация излезе. Отделно преди това се обвиняваха в предатели на Корнелия Нинова, доскорошни нейни приближени. Георги Свиленски поименно изброи няколко човека по отношение на пленума, който беше свикан. Да. Какво виждате вие и като бивш член на БСП, и като бивш лидер на БСП от доста време отвън партията и нещо повече, бяхте в листите на левицата, на другото ляво? Да, на последните избори бях в листите на левицата. Това, което виждам в БСП, е свързано с провеждана линия в последните 7 години. Линия, която доведе БСП до този резултат. И сега се прави един опит от кръгове, които иначе Нинова формира от хора, да се стовари цялата отговорност върху Нинова. Не забелязвам все още сигнали за реалистична оценка на това, което се е случило с БСП. Във вашето студио много пъти съм предупреждавал за това, което се случва. Защото ако се ревизира тази политика, ако се подложи на една обективна критика, то тогава ще е ясно съучастието на днешните променящи БСП във всичко това, което се е случило. От друга страна, лявото е в тежка криза, БСП е част от този проблем и невъзможността да се излезе с променени политически послания, с нови хора, с други хора, които не са докарали БСП до тук, ще продължи да задълбочава проблемите не само в БСП. БСП е важен детайл от лявото, но не толкова важен, колкото беше, да речем, преди 5 години, преди 10 години, преди 20 години. Вече става все по-маловажен детайл в лявото Българската социалистическа партия. Допускате ли сценария, в който БСП дори изпада от следващите парламенти при поява на нов вод, който да се провежда? И понеже се призовава за обединение в ляво, то възможно ли е или как? Два въпроса в един за финал. Втория въпрос ще ви отговоря. Първо,
Всички искат обединение, само че никой не казва за какво, заради какво, за да се вземат повече мандати, за да станат някои депутати. Да ви кажа честно, на първо четене на мен така ми звучи. Да, депутати, министри, някаква влъщица. Обединение само върху ясно изчистени политически послания, изработени в едно достатъчно широко съгласие, за да се види какво е лявото. Защото всички говорят, ние сме ляво, левицата, Григорова, БСП. Истината е, че трябва да има ясна политическа платформа. Така че обединение въобще между някакви хора, едни изключвани, едни напускали, едни приемани. Смяната на лидера на БСП ще даде ли възможността изобщо за нещо подобно? Тя дава тази възможност, ако тези, които го сменят, умеят да се възползват от нея и ако са искрени в намерението си да направят ревизия на политиката, довела БСП в частност и лявото в България до това незавидно състояние. Ако не успеят, самата смяна ще се превърне вътре в едно поредно боричкане, което още повече ще намали влиянието на БСП като единствената лява. И в този смисъл допускате и да изпадне от парламента допускам, в някакъв момент? Допускам. Тя тази тенденция за последните 7-8 години, заради тази политика, заради това организационно и коалиционно поведение на БСП, докара работата от 7-800 на 150. От 2017 до 2024 Димитър Ганев от Трент те бях питала за това. Около 800 000 гласа са загубени. Така е. Не, че другите не губят. И те губят много. И те губят, но ако се направи една проста сметка от тези 150 000 гласа на последните избори, само гласовете в комисии и техните семейства са една трета от тях. И тази... И това трябва да се вижда. Тоест, това са гласове на хора, които са участвали в комисии и са получили по някой лев за тая работа, някой лев 200-300 лева. Имам много въпроси, разбира се, към вас, но сме на самия финал, влизам и във времето на новините, но може ли да направите прогноза поименно за това, кой можем да видим в тази надпревара лидерска в БСП? Поне за сега чувам имената на Борислав Гуцанов, на Калоян Паргов, може би Иван Таков. Може би Станишев, други, може Зарков, би Нинова. Те къде са? Кой? Станишев, Крум Зарков. Възможно ли е за те сега да се... За сега не съм чул. Вижте, сама по себе си тази надпревара е доста абсурдна в тази ситуация на БСП. Аз смятам, че трябваше да има спешно конгрес, независимо, че сегашните управляващи БСП се страхуват от състава на конгреса, който е подбран по времето на ръководството на Нинова. И може би за това го отхвърлят за есента. От друга страна е пагубно в момента да не се върне колективното начало чрез заседание на конгреса и ясен анализ на политиката, а не на персонажите. Битката се прехвърля пак в персонално отношение. Благодаря ви, господин Миков, за този разговор. Ще ви очаквам отново. Тепърва ще има какво да говорим във вътрешно-политически партиен, не политическия партиен, по-скоро план на БСП и разбира се вътрешно-политически план за това какво ще се случва в 50-тия поред български парламент и дали ще се стигне до правителство.